Ай, скрийте се, бе. Тук виж другите отсреща и другите имат. Тия послали ли са ги? Не са ги пуснали. Ма виж тук и тия имат. А да им наши. Вау! Гей, той не си много бил, бе. И на мен ми харесва така тази година. Как се сети, не знам. Ами не знам, така ми дойде. Може и да съм видял някъде. Ай, че стана ракийно време. Чао!